Здравей, Бериван! Изглеждаш страхотно, грим, прическа, туалет. Би ли разказала на нашите зрители откъде си и с какво се занимаваш? Аз съм от село Винелин, занимавам се с микропластика. В момента работя и уча. Работиш и учиш? Да. Така, страхотно. За довечера, приятел, семейство, кой ще те подкрепя? За сега имам един приятел, който ме подкрепя за всичко. Майка ми и тя така е. Какво те накара да се запишеш на конкурса? Като бях малка, доста обичах да се гримирам, да се снимам и още съм така. Запознах се с Виктор и той ме посъветва да се запиша Кралица на Варна. Добре, доколкото разбрах, с Ева сте имали вече няколко репетиции. Да. Какви са ти впечатленията от Ева? Че доста е добродушна, внимава доста. Аз като додах от начало бях доста притеснителна, защото не знаех нищо. Обяснява ми всичко както трябва и това е. Всъщност работата искаш да кажеш, че е лесна. Да. Ева освен голям професионалист, е и голям психолог. Да. И успява да оцели хората. Всичко. Пожелай нещо на зрителите, които ни гледат. Вярвайте в себе си. Да сте живи и здрави от мен. Пожелавам ти успех. Ще се видим до вечера.